Айде от оранжевата купа. Айде. Айде, тати. Айде, ам. Манджа? Айде, манджа, бе, много вкусна. Пусни, дай устата. Айде сега банан. Ели, айде банан. Банан, мамо. Ах, ти каква голяма уста. Дай от манджата, тате. Я да видим сега тук малко манджа. Тетури? Побърка ли са? Банан, че искаш ли, мама? Айде.